Здравейте! Така. Ще изчакам още малко. Пак ще кажа здравейте. Коментарите къде трябва да ми излязат, Ники? В момента има само в YouTube. Ще моля да ми ги пуснеш във Facebook. Още няма. Днес е празник. Искам да кажа, че си празник на всички, които са се включили. Изчаквам да се включат повече хора, да влязат в залата, в това пространство. Ще ви моля да пишете, за да е по-удобно общуването. Пишете коментари. Чудесно, благодаря ви. Излезнаха ми, да. Така. Честит празник на всички, които се включиха. Благодаря ви. Днес сме заедно. Много важен ден е. Изключително така чест е за мен да споделя и моя празник с вас, и вашия с мен. Архангел Михаил, знаете, има така. Аз ще го кажа така. Ако той е много, много, много близко до Бога и по-детски важен ангел, така да нарека, ние като ангели и като любими творци, всички ние имаме празник. Празникът е истински споделен и чист, и искрен, когато можеш да усетиш вътре в човека до теб, който празнува с теб, себе си и обратно. Така че ще ви помоля за всички, които се включват днес. Пожелавам честит празник, да сте много здрави, да живеете в красота, в лекота и много още. Сега ще си кажем доста неща, но искам да ви помоля да кажете просто думата или изречението на себе си. Аз съм тук и сега. Представете си, че ние сме една зала, едно пространство, включваме се, присъстваме в тази зала, осъзнайте сядането си по столовете и начина, по който сме общували на живо, с тези, които се познаваме, с тези, които не се познаваме, в сърцата, начина, по който се свързваме, да го оживим. Тоест, както децата играят на ушки, на кукли, на кюфтета от кал, да усетим през интернет пространството на голямото сърце, което правим по време на тази медитация и този наш разговор. Така че, моля всеки от вас, ако може да коментира аз съм тук и сега. Да делегира пред себе си, че не е между другото тук, а просто присъства. Защото в този един час ще си говорим много за присъствие, за начина, по който присъстваш в живота си. Начина, по който не минаваш покрай живота си, нито го гледаш отстрани, а начина, по който присъстваш във всяко едно пространство, защото искаш да си там, знаеш защо си там, всичкото ти аз е там, и ума, и егото, и сърцето ти, и всичкото ти аз осъзнава обмена, осъзнава това, което се преживява, осъзнава изследването на себе си отсреща и на себе си. Така, това, което е нужно, така,
На какво искам да наблегнем в нашата беседа? Задавайте въпроси, ползвайте ме, на разположение съм 1 час. Много е важно да бъдете полезни на себе си във всичко, което общувате. Дори едно изречение, един нюанс, едно усещане да вземете от това общуване, приложете го, споделете след това това осъзнаване за себе си, независимо по каква форма, дали като материал, дали като споделяне на самия себе си. Но кое е важно? Времето дойде на, както го казват, да отделим плявата от зърното. Да отделим плявата от зърното навън около себе си и в себе си. Какво визирам тук? Всичко, което се случва, то ще продължи да се случва и то няма да спре. Това са тестовете на Вселената към всички нас. Как ние осъзнаваме себе си, до каква степен контролираме през ума или сме в мрежата, в вселенския ред, в творчеството и творението като цяло, тук и сега. Така че време е да пуснем контрола, приятели. Искате или не, критичният ум, контролиращия ум ще носи беди, ще носи болка. Идва време на силна автоагресия. Знаете, че аз рядко правя лайфове, не че нямам какво да кажа, имам какво да кажа, но го казвам по друг начин. Не е моят начин този. Включвам се, когато е необходимо, когато, разбира се, имаме празник и трябва да сме заедно. Но автоагресия, какво визирам под това? Беше много лесно, признайте си, беше много лесно някой да ни е виновен за нещо. Независимо той каква роля играе в живота ни. Дали прави това или друго, казвайки истината, беше лесно да му кажем нещо, да го далечим, да се саботираме през него, като автосаботаж, да измислим нещо, заради което той не бива да е до нас или ние не бива да сме до него. Или ние да контролирайки да отиваме в ласкателство или критика повече. Всеки един от нас в някаква степен. Щом сме тук и сега на земята и присъстваме в тия тела, ние се учим. Учителя е един, знаете. Творението, Бог, този, който никой не го е виждал. Така че начина, по който ние взаимодействаме помежду си, е необходимо наистина да осъзнаем мрежата, покритието на интернета на Бог. Да осъзнаем нещата, че няма къде да избягаме. И ако до тук всички, независимо кой през какво осъзнава себе си, през какво разбира себе си, творческия си път, самопознанието, личностно развитие, опознаване на талантите си през неща, които достигаме, било то през бизнес, други творчества, каквото се сетите. Тук визирам всичко, абсолютно всичко, което е създадено от Бога. И дух, и материя, и комбинацията, и между тях. Идват дни и сега са, в които трябва да разберем едно. Има неща, които съществуват. Има път, който съществува. Отиваме до Варна, има магистрала. Ние ще минем по тази магистрала или ще летим по въздух. Едно е сигурно обаче. Според избора на начина на транспорт ще пристигнем по този начин и с тези усилия и с тази цена адекватна на избора ни. Ако ние се държим така, сякаш някой друг е избрал, ще сме гневни. Бягството от реалността, че има път до Варна, ако си в София, визирам, или до Дания, ако си в България. Тоест, всичко съществува. И първата ни фаза е да приемем, че това съществува. Бягството от реалността, контрола ни да стане по нашето,
критиката, защо не е каквото сме го наумили, това всичко доста ще натовари реалността на тялото, така да го кажа, за да може тялото да ви отрезви, че то съществува, че то не е между другото, че то иска пропуснати се ползи, нещо, което не сте му дали във времето и е време да му дадете. И тук не става въпрос дали сме хейтили някой, защото сме гневни и той казва истината и ни е угоден, или сме го заподмазвали, за да може по някакъв начин той бързо да свърши нашите неща. Всички тия там, които психоанализираме, вериги, взаимодействия и така нататък, те са прекрасни, през които се учим. И един ден всеки от вас, честно ще си признае и си признаваме как това води до едно, до опознаване на себе си и света по начин, който не зависи от теб, който един в окото на изследователя, нещо, което не разбираш. Начинът, по който познаваме Вселената е същия, по който познаваме себе си. И тук отново се връщам на автоагресията. Ако до тук ни беше виновен този човек, сортираме окръжението, тази работа, сменяме я. Този бизнес или хората по-скоро в бизнеса, които ни пречат да направим това, сменяме ги. Тези ментори, които наемаме или стоим близо до тях, и начинът, по който те ни юркат или обратно използват и какво се сетите. Да, сменяме ги, сменяме. Едно е сигурно обаче, себе си няма как да сменим. И тук вече става, да, благодаря ви, че пишете, да, благодаря, аз съм тук и сега. Делегирате пред себе си, аз нямам нужда от това. Вие, между вас и творението е всичко. Да делегирате пред себе си и всичкото, което е, че живеете, че да напълните присъствие в тяло. Вчера слушах наживо песен на Леди Гага. И се изумих гласа и как напълва пространството. Нали, музиката, пианото беше едва, т.е. някакви акорди. Музиката правеше тялото и гласа и като звънеше, изпълваше пространството. Така че нека да се опитаме да изпълниме с присъствие нашето тяло, пространството на тази зала, която създаваме в момента и да присъстваме с всичкото си аз тук, заедно, да се обменим и да, независимо дали се познаваме физически или не, и независимо до каква степен ни съвпадат убежденията, няма никакво значение. Едно е сигурно, сега е важно всички да присъстваме в живота си. И няма кой да обвиним в това, което сме се наумили, че не е по нашето. Да, има някакъв вирус, който е във въздуха и с юмручета махаме във въздуха, защото не можем да сменим окръжението. Този път, ако ние продължаваме в крайност, критичност, да отричаме, че няма нещо, което е заплаха за живота ни, или обратното да му се подмазваме твърде много, да увеличаваме значимостта на това психически толкова много, че нищо друго да не съществува и то да обсеби менталното ни тяло, да даде превес и да обсеби всички тела, да нарушим баланса в нас. Тези две крайности, бягство или прекалено натискане, така да кажа, ще направят автоагресията. Така че тук не става въпрос за това, за и против. Не се занимавайте с това. Всичко е ресурс, всичко е енергия, която вие като жизнена сила ще дадете. Дали, ако вие критикувате нещо, това е жизнена сила, не може да си я позволите в момента. Събудете се, не можете, забележете, в момента всеки дава най-доброто от себе си и ако вашата автокритика, защото няма такова нещо навън да излезе нещо от вас, което да не излезе навътре. То винаги излиза в двете посоки.
Затова първото нещо, в което да присъствате в себе си, да присъствате с центъра на съществото си. Тогава не може ума ви да ви превземе. Сега искам да поговорим малко за ума. Ако имате въпроси, моля, задавайте ги, слагайте акценти. Да. Имаме коментар. Бела Бели пита, винаги ли трябва да търсим причината първо в себе си? Ами, Бела, ще ти отговоря така. Освен нас няма никой. Казано по друг начин, всичко е наша холограма отвън. На практика представи си, че имаш един прожекционен апарат тук на сърдечната чакра и всичко, което искаш да гледаш, го прожектираш. И това цялото трябва да е с твоя избор, за да може ти да избереш какво да гледаш. Това е, ти избираш сега това пространство, мен като компания, останалите хора, с които общуваме. И това е твой избор. И то се материализира и съществува благодарение на това, че ти искаш то да съществува. Под някаква форма всички ние, човечеството, влизаме в нива, в които вече трябва да се осъществи плана на душата ни. Защо сме тук? Обучението, което е да приложим истинското обучение. Защото тези практики, всички неща, които правим, сега се вижда обучението ви какво е било. Бъдете реалисти и едновременно с това, как да го кажа, духовни реалисти. Бъдете с всичкото си тук. Защото ако вашите практики са били правилни до тук, вие сега ще можете да приложите обучението и няма да ви превземе менталното тяло, няма да ви превземе физическото тяло. Ще бъдете ваш собствен маестро, гид на реалността си, ще обедините трите си аза, ума, егото, сърцето и от една по-висока позиция на ваш ментор, на себе си, на ваш гид, ще можете да се водите в това пространство. Защото ума и егото ви са вашите по-малки деца, т.е. на практика да бъдете родители на себе си и деца на себе си. И вие трябва да намерите начин, ума, който реализира това, който създава идеята за това пространство, да можете да го разберете, да разберете неговите потребности и не да му се карате да го притискате, да го ограничавате, да подходите с разбиране като към дете, на което то не е малоумно, още повече, че вижте сега децата колко са напреднали в осъзнаването и много неща отрезвяват самите те. Тоест, ще има неща, в които вашето его ще ви отрезви. И това сега е такъв момент. Каквото и да мислите за себе си, каквото и да правите, където и да сте се качили или слезли в ума си, в нещата, които ги правите като ваш проект в реалността, ще трябва да признаете едно. Сега егото иска внимание. Духовното ви тяло, ако е било напред, сега физическото ви тяло, менталното тяло, емоционалното тяло също излизат напред. Тоест трябва да стане едно обединение, везните, да хармонизираме стихиите в себе си. И ако една стихия е повече, да осъзнаеме хармонията, баланса на всички стихии. Хармонията и баланса в нас, на цялото партньорство, което имаме. Защото ако ние осъзнаваме партньорството вътре в нас, на всичките ни органи, партньорство на ума, егото, сърцето, на Вселената, на цялата мрежа човечество, в което сме включени, ние ще можем да осъзнаваме партньорството навън. Ще осъзнаваме така партньорството и с този вирус, който ще бъде наша информация, защото той е енергоинформационна структура. Ако ние сме критични, искаме да страдаме, привързани сме към това да се окажем прави, да, той може да се материализира в бактериална инфекция и нещо по-сложно, особено ако имаме стари схеми, на които сме робували, не сме пускали на време. Да, така е. И това е пътя. И в пътя има такива неща, за друг човек има други, според еволюцията. И тук не става въпрос
тук е необходимо да пуснем сравнението помежду си, защото на всеки пътя дарбите, нещата, знанията, уменията и всичко това, което му е по-лесно и по-трудно, е съобразено с това той какво е необходимо да разбере за себе си, какво е необходимо да направи, идвайки тук и сега. Както благодаря, честит празник на всички. Да сте ми живи и здрави, да ме радвате дълго време. Дълго в вечността. Това пожелавам на всички, които ми пишете честит имен ден, честит празник. И да, това е моето желание днес. Пожелайте си всички това, да си се радваме, да бъдем, да биваме. Аз съм от Сливен, там съм родена и казваме просто, като ни попитат как сме, ние казваме биваме. Не казваме добре или зле. Така че нека се учим точно за тази полярна критичност говоря. Да се свързваме, както казваме в брака, в добро и в лошо. В тази енергия по средата, в любовта по средата между нас, между всеки един от нас и да си се радваме. Да, на някой ще му е по-труден участък, на друг няма да е толкова сега, ще е по-късно. Но всеки в неговия живот минава изпитите, адекватни на неговата еволюция, минава неща, които са негова провокация. И точно това е уникалното. Забележете, когато ставате родители, много от вас имат честта да споделят живота си с уникални души, които са техни деца. Поздравявам ги, да са ви живи и здрави. Ето това е. Много неща разбирате през семейството. И това ви учи. И разбирате всъщност в вашето ДНК все повече какво се носи, което не е ваше, което е обременено. И е необходимо един ден да дадете разграничение. Окей, аз съм това. Идва нещо от ДНК-то ми, от опита от родителите ми, което не е моето. Вместо да критикувам, да давам цялата си жизнена сила на там, или да го хваля и да се крия зад него, просто ще реша каква аз да бъда и до мен да спрат неща, които за мен не са окей. По същия начин ние решихме да направим много промени в живота си. Земята решава да направи промени в живота си. Това не е нито добро или лошо. Сортира приятелите си, маската. Тоест, човещина, казано, землина. Тоест, това, което искам да кажа е, че еволюцията минава не само отгоре, отдолу. Обединението на ангела и на човека. Но за да бъде човек, първо минаваме през животното. И когато има едни заострени, отдебелени черти на нашето аз, независимо по какъв начин, дали от средата, дали от прекалено увеличаване на егоцентризма или искаме да сме значими и това ни преследва, тогава ние ще отдебелим животното, ще го направим по-значимо и ще страдаме от това, защото ще станем зависими от това животно. На същия принцип този ангел, който може да ни манипулира и да искаме да си тръгнем по-рано от тази планета. Тоест, във всичко, което минаваме, винаги има съмнения. Нали? Вие отивате, правите нещо и минавате през едно съмнение. И аз му казвам здравословно съмнение. Дай здравословно съмнение, помисли, помъдрувай, разбери, осъзнай. На същия принцип всичко във вас минава през това. И присъствието
Присъствието е да присъстваме в живота си, означава, че ние можем да избираме и можем да се съмняваме, но можем и когато здравословно, осъзнавайки кое е добро за нас, да приемем крачката, да не живеем в вечното съмнение, как някой ни гони или нещо ни прави, или ни е виновен, или обратното, да се втурнем, бягайки от нашия живот, да правим неща в живота на другите, което отново съмнение, което не спира. Така, чета коментар. Лилия Лазова. Понякога ме е трудно да избера между сърцето, ума и егото. Ключа между тях баланса. Кого от тях да слушам? Сърцето е спокойно, ума неспокоен, а егото гневно. Добре, така ще кажа. Точно факта, че дешифрираш трите, значи ги чуваш. Чуваш ги. И това е най-важното. Виждаш ги. И това е най-важното. Разграничаваш ги. Тоест, както аз имам тяло и се разграничавам от твоето тяло, от другия. И в същото време съм свързана по начин, по който с много от вас телепатично общуваме, чуваме се и сме с божествен интернет. Тоест, някаква част от вас се вижда с мен всеки ден, а не сте ме виждали от години или от месеци. На същия принцип имате нужда от по-близка среща с определени хора. Да, вие ги усещате, знаете, че са там, но понякога ги забравяте. И по някакъв начин тази дама е забравила егото си. В стремежа си да угоди на ума и той е изтеглял нещата и е неспокоен. Тибетците казват като гладни духчета, непрекъснато се хранят и с подути коремчета постоянно са гладни. Тоест, ума, това му е работата. Да е търсещ, да анализира, да осъзнава. Егото му е работата да може да... Той е духа на тялото, девата на самото тяло, да създаде обстоятелство, в което това тяло да е живо и здраво. И факта, че егото е гневно, означава едно пренебрегнала си в живота си неща, които трябва да дадеш на твоето тяло. И оттам ума е неспокоен, защото се страхува, че всъщност сега няма да е номер едно той. Тук основното, което е необходимо да осъзнаеш, контрола на ума. Контрола на ума и нереалността, в която умът е вкарвал. И какво е... Тоест, фактите. Фактите, много... Сега ще ви кажа така. В момента информацията е толкова много, че е обърната наобратно и е дезинформация. Обратната връзка на много хора около вас, дали е във вашия бизнес, дали е дезинформация. Тя е, да кажа така, крип телефон. Изкривява се информацията. Не е пряка връзка с Бог. Не е пряка връзка през сърцето. И тук е майсторството да осъзнаем кое идва от сърцето на този човек от среща, от нашето сърце към нас. Тоест, то е абсолютно еднакво. Дали ще си говоря с моя ум и с моето его и ще ги осъзнавам и ще партнирам, както си говоря със сърцето си, с белия дроб. Тоест, то е същото. В едно тяло сме. Но ако аз осъзнавам тази взаимовръзка, аз ще осъзнавам и взаимовръзката от среща. Тоест, в фазата, в която ние напреднем в осъзнаването, нашия ум може да мине през ума, мрежа на някой около нас и да ни саботира през този човек с дезинформация, за да може да стане отново контрола на нашия ум, каквото сме си наумили. Така че тук е въпроса да се обкръжавате с хора, които говорят истината. И ако вас не ви е удобна истината, искате да стане по вашето, ще се наложи да се изправите срещу истината. И
И бих казала на тази енергоинформационна структура, вируса, той просто е едно огледало. Огледало като всеки човек, който говори истината. И през него ние се отразвяваме, разбираме ценните неща в живота, разбираме егоизма си, разбираме някъде, където има замръзнали животински състояния в нас, които не сме ги преодолели. Дали в еволюцията на човека, дали в еволюцията на духовното ни аз. Необходимо е да застанем очи в очи срещу това и да опознаем себе си. И ако тези практики, този живот, този бизнес, това семейство и всичко това, с което ние се споделяме, носи изкривена информация, Бог ще намери начин да ви отрезви и да възстанови информацията. Изравняват се везните и истината излиза. И тук не става въпрос дали ни харесва или не ни харесва истината. Отново отивам към автоагресията. Имаше време, в което всичко еволюира. И в тази еволюция много важно да разберем едно. Това е пътешествие. Начин, по който да разберем как света работи, Вселената работи, творението работи, микрокосмоса в нас работи. И това е предизвикателство за смелите, за истинните, за волевите, за сърцатите, да, и за всички други. Тоест, какво от това, че не сме правили това или не сме били истинни? Като го видим, го променяме. Тоест, не е въпроса какво сме правили с тялото си, не е въпроса какво ни е правил ума, и не е въпроса как сме живеели или сега живеем. И до вчера сме били най-големите критици или най-големите хвърчащи. Въпросът е в това, върши ли ни работа, да застанем смело и не да чакаме някой да ни гони или да ни навива, или да се умайваме в това, колко фенове имаме, независимо дали като ухажори, ако сте жени или мъже, там ви гонят или във вашата работа, или във Фейсбука, или Фейсбука ми изкара, или там социалните мрежи, сутринта, вчера, вечерта всъщност, препоръката там за напомнене на неща, които си поствал. Мъдростта от среща, едно хубаво изречение на личната ми страница. Като станеш сутринта, не забравяй да се харесваш. Да, какво искам да кажа? Моля, независимо какво ще запомните от това днес, едно е важно, да си дадете лайк. Тоест, тук сте. Имате смелостта да се погледнете, имате смелостта да се събудите, да станете от кревата, да се видите, да кажеш здравей на себе си. Независимо, че ще изкараш цял ден по пижама и те е тегаво и си натоварва тялото си и едва гледаш, или ти е страшно, просто запознайте се с себе си, погледнете егото, вижте какво му е нужно, ума и осъзнайте едно, никой не иска да ви вреди. Всичко търси любовта ви. Дори някой, който се опитва да ви каже нещо от среща през вашия ум, иска да ви отрезви, независимо по неговия си смешен палячовски начин или много мъдър начин. Какво имам предвид? Просто ситуацията е такава. И ние трябва да подходим с една мъдрост, палава, с усмивка, с неща. Искам само да... Няколко коментара от YouTube. Един от тях е на Петя Иванова. Как да разграничим автосаботажа от саботажа? И ако всичко е автосаботаж, как да го спрем? Аз ще кажа така. Необходимо да осъзнаем едно. Времето. Времето, за което ще осъзнаваме нещата, е важно. Сега ще говорим и за времето да напомня със себе си и не остава малко време за медитация, така че ще побързам. Може ли един въпрос? Да.
автосаботажа винаги върви с саботажа. Те не са разделени едно от друго. Вие ги разграничавате, ума винаги мисли в две. Но всичко, което излиза от нас навън, то влиза и в нас навътре. Не съществува такова нещо да излезе само навън. Разликата сега, че тази ситуация, Земята влиза в една вибрация, в която прави по-голямо огледало, кармата на планетата се пречиства и всичко това се връща по-бързо. И точно вашата работа, вашето присъствие в живота ви, начина по който сте подхождали и осъзнавате себе си, изследвате, индивидуалната ви карма е намалена и всичко друго започва да се връща много бързо. И това не значи, че в момента автосаботажа ви е по-голям. Не, просто по-ярко се вижда и по-бързо се вижда. Времето, за което го регистрирате, е по-бързо, защото времето за вас се променя. И тук е вече сравнението. Изключително важно да видите начина, по който се сравнявате. Не се сравнявайте, защото има едно време. Илюзията на времето, което дава ума ви. И начина, по който ние осъзнаваме нещата. Затова казваме, когато присъствам тук и сега, ние сме в едно време. Едно време, сега. И там няма време. В сърцето сме. То всичкото наше се комбинира и всички наши проявления в пространството, независимо, т.е. всяко едно, ако се занимавате с психология, вървите назад, всяко едно нещо е, ако прекалено много го гледате, вие всъщност излизате от това сега. Затова, колкото повече осъзнавате себе си, изследвате себе си, и сега вече много голяма част от планетата прави индивидуална работа, т.е. ползвайте менторство, неща, в които виждате, че имате съпротивление. Когато имате съпротивление, знайте, че ума ви там ще даде ресурс, време, повече отколкото може да си позволите. Ето сега, примерно, някой от вас, ако е болен или има параноя, или го е страх, той дава ресурс, време, повече отколкото може да си поздрави тялото му, защото е преуморено. Защото миналата година ние говорихме само за шока, ефекта, вау, а сега говорим за реални неща вече. Тук не става въпрос колко това е голямо, малко, колко съществува или не. Става въпрос за това, вашето тяло може ли да си позволи времето, за което вие искате сам да се докажете, че може да излезете от това. Необходима ви е любовта. Любовта на още някой. И тук говорим за още някой, който е по-неутрален в това, който може да погледне нещата като чисто огледало, като неразвален телефон, да направи свръзката за вас, да възстанови правилния интернет на вашето покритие, на тялото ви, на ума, на егото. Така че мисля да отговоря още на един въпрос. Ще кажа така, има сайт milenama.com, има личната ми страница, скоро ще се смени вида малко, там ще се слагат повече видеа. В сайта има много информация. Търсете, четете, гледайте, свързвайте се. Има телефон за бърза помощ. Ако ви е криво, не можете, позвънете ми, винаги съм наоколо. Свържете се. Сега е времето, в което не се доказвайте толкова. Ще загубите ценен ресурс. Виждате какво става с много ваши приятели. Време е да пуснете това, на всяка цена мога сама. Не можем. Необходимо е да признаем неща на хора около нас, които се справят просто по-добре. Просто по-добре. Мой мъж се справя с интернет, с Фейсбук, с социални мрежи, с тези машинарийки. И го прави. В същото време аз виждам нещата в тези машинарийки по начин жив, който той не го прави. И точно там е нашата комбинация. Но точно там е и нашето признание. Тоест, опитайте се да признаете първо егото ви какво прави за вас. Добре, че той иначе ще скочите през терасата. Виждайте къде е егото ви, животински стадии, къде е по-интелигентно. Осъзнавайте добродетелите, неща, в които са ви предадени, робувате на тях. Но как? Като видите, че имате съпротивление, свържете се. Много неща сега ще се наложи да направим сами. И точно затова не бива да бягаме от партньорство. Това е времето, в което се тества дали можем да партнираме с всички наши органи. Тази машина, уникална вселенска, комбинацията между
между компютърен ум, казано така, който създава времето и всичко това като холограма, животното и цялата тази комбинация, свързваща се в нас, тя просто е интересна и е необходима да бъде разбрана, а не да бягаме от нея, защото ние разбираме. Да бягаме от хора, защото не ги разбираме или защото знаели повече от нас. Точно за това Бог ги е пратил. Нали, тук гледайте времето, за което ще излезете от нещо. Тоест, не е въпроса в какво ще влезете в пътя си. Всеки има изпитите и всеки ще влезе в нещо. До година ще влезете още повече и повече. Земята влиза в това. Не можем да го избегнем. И тук не става въпрос дали можем да го избегнем или не, а всъщност смисъла на опознаването на себе си и на това да се споделиш със себе си, да си твой приятел на себе си и да ти е хубаво със себе си. Така че ако вие делегирате, че искате всичко да направите сам, а не ви е хубаво със себе си, имате вътрешна война, просто се споделете, направете обмен с правилни хора около вас, които по някакъв начин, егото или ума, или и сърцето, или комбинацията ви свързва и ви показва, че има нещо общо между вас. Че точно през тези хора вие ще разберете по-лесно себе си. Тоест тук няма значение кой е това велик или по-малко велик. Има значение кой ви е тъмън по мярка, като човек отсреща, като ум отсреща, като его отсреща, като сърце отсреща, за да ви бъде чисто сърцето пред себе си. Просто го дължите на себе си. И всички обстоятелства в момента ни помагат точно в това, да разберем всъщност какви обещания сме дали на самите себе си, а не сме ги изпълнили. Опитах се не се опитах, направо си го направих, това казвам. Мога това да ви го обясна по всякакъв начин. И точно това е моето умение. Да съм в същността, в центъра и навън то да излезе по начин, който да е разбран. И да, може да съм говорила по-психологически, може да съм говорила по бизнес, има разни практики и това е идеята на всичко. Има хора, които просто са достигнали повече в центъра на себе си. Много между вас са така. Други не са, още са в по-периферията. И ползвайте тези, които са стигнали повече в центъра си, защото те могат да изхващат вашия ум от среща, саботажа, по начин, по който вие ще го прикриете. Ползвайте ги за малко време и отделете много време със себе си след това, за да работите върху това, в което те са изхващали и са ви дали информация, за да може да спрете да бягате от себе си. Това е моето пожелание към вас. Времената са интересни. Не е страшно. Страшно е, когато загубиш връзка с Твореца в теб. И ума ви точно това се страхува. Спокойно, крачка по крачка, стъпка по стъпка, както като бяхте деца. Върнете се малко назад и започнете да обяснявате на ума си какво е необходимо. Той ще се успокои. Ще се усмихне. Не го ограничавайте. Давайте му неща, но така, че той да осъзнае мъдреца във вас. Духа, който води това голямо и малко едновременно, което ви води и което винаги е с връзка. Запомнете едно. Ако има аз и другите, има автосаботаж. Ако има критика към себе си първо, има автосаботаж. Има критика към другите. Тогава ще има и болка. Болката идва от ум, който контролира. И ако не е станало по вашето, втората фаза е да дойде болка. Ако сте в доброто, вселенското, ако сте напреднали, ако еволюцията е много така осъзната при вас, ако бягате от талантите си, болката ще се качва, за да спрете да бягате.
Така че най-засегнатите в момента са тези, които е време да видят истинското си аз. А това сме всички хора на Земята. Но в различни проценти. И оттам, ако някой до вас може да си позволи нещо, вие може да не можете. Ако някой е решил да избяга от реалността, той може да го направи с зависими неща, може да го направи като избяга от тяло. И пак ще се върне. Няма къде да ходи, просто ще смени тялото. Така че тук не става въпрос за страх, а става въпрос да видите как под страха има едно. Ако влезете в страха, ще видите влезте емоционално в страха и спрете в мъдростта на това, че той всъщност ви пази, той ви предупреждава, че сега можете. Затова и ви е страх, защото можете сега. Той е ваш приятел и пазител и ви сигнализира. Както някой, който ще ви каже неудобната истина. Страха е неудобната истина. И ако вие не му дадете прекалено голямо значение и не го помпите като балон, както помпим определени неща, за да ни харесат, той просто ще бъде практичен и здравословен. Така че препоръката ми към вас: свържете се. Свържете се така, че да можете да направите хармония в себе си. За нещата, които давате съпротивление, потърсете партньорство. За нещата, които осъзнавате, че ви е леко, нямате нужда. Партньорството е във вас вече. И вие, то ще се прави от среща и вас ще ви, как да кажа, ще е свързано отвътре. Няма нужда да се свържете отвътре. Така че Има още коментари. Кристиян Йорданов пита: как да разпознаем кога ума е взел целия контрол? Ще го кажа така. Когато ума вземе контрола, има бягство от реалността. Защото ума, въпрос на време е да иска целия контрол. Тоест, ума винаги мисли в две. По това ще разпознаете. Аз и другите. На мен ми е трудно, на другите лесно. Когато ума вземе контрола, цялата ви жизнена сила се изтегля там. Както погледнете го така анализиращо, когато работите психическа работа. Ви казвате: да, трябва да го съчетая с физическа работа. Или хапвате нещо, съчетавате на една маса, съчетавате обяда, има първо, второ, т.е. съчетавате хранителните вещества. Ако вие прекалено значимост дадете на неща, които вие сте си наумили, той ще вземе властта. Непрекъснато и няма значение дали е вашия ум. Дали е ум отсреща човек, който уж обичате и той ви обича. Дали е любимата ви работа, дали е любимото дете, дали е всяко нещо, на което дадете значимост повече, отколкото можете да позволите като хармония във вас, то ще ви манипулира. Така че ума създава това. Той създава тази холограма, но по неговата структура той не е лош, нито добър. Той иска внимание като всяко нещо. Той се стреми да осъзнае себе си и ви води по път, който го разбира. И ако този ум разбира това пространство, забележете как интернет учи ума ни на това да осъзнаваме пространството, да се свързваме по начин, без да се виждаме. Това е начин да осъзнаваме това пространство. В същото време, през това пространство, когато правим балон и даваме прекалена значимост на това пространство почва да ни манипулира. Тоест, на практика ума ни ще ни насочва към това, за да ни направи зависими от нещо.
Така че сам по себе си ума е един много добър стратег и тактик и вие трябва да умеете да му разчетете ходовете отвътре, от сърцето си, от по-висшето си аз, от наблюдателя във вас самия, от по-духовното си тяло, от една по-висша перспектива. Да разчетете това, в което той ви вкарва. Колкото сте по-еволюирали, толкова по-оплетена топка или троянски кон ще ви вкара във вой. И затова казвам, че е необходимо да стигнете, просто да кажете достатъчно, да осъзнаете, че вече това не е вашето. И оттам натам да го гледате и около вас вече Вселената ви дава партньора, който е необходим, за да разплетете заедно това и да осъзнаете какво обича да прави вашия ум. И това не е нито лошо, нито добро. Има хора около вас, които обичат повече това и те са ви много полезни. Точно защото ума им е интелектуален в това, разбира го повече друг. Но всяко нещо, затова комбинацията, стремете се да правите комбинация в живота си. Комбинация между личен и професионален живот. Комбинация между различни видове приятели, а не да заостряте нещата в определени приятелства и да акцентувате на едно и след това да обвините тази група, че била прекалено крайна. Защо не комбинирахте с други групи в живота си? Нали? Тоест, комбинация. Комбинацията ще даде шифъра за вашето разбиране към цялото ви аз. Така, според ума, Фрок Зашева, според ума е навсякъде. Сърцето е ума, егото, гневът, търси причина защо и да, успокой, иначе ще падате самсара. Гнева губи контрол ума и се стига до параноя. Да, колелото на самсара, това е идеята. Много е хубаво, защо казваме, когато се движим в осъзнаването си, ние ставаме изследователи на себе си, реалността, наблюдатели, защото това е лабиринт. Значи, колелото на самсара, всеки изпит е един вид да излезеш от този лабиринт. И в един момент, когато натрупаш точките на излизане от лабиринта, и това, и това, и това, има един момент, в който така цялата земя е необходимо да излезе от този лабиринт за вас. Защото земното ви тяло, вселенското тяло вече сте вие. Много хора сте вътре в вас. И съзнанието на Бодхисатва е точно това. И затова е необходимо да се споделяте в таланта си. Но имайте в предвид, че едно от вашия автосаботаж, вашата критичност може да бъде потискане на това, чрез което е необходимо да осъзнаете човечеството вътре в вас. Да се споделяте и през това да го осъзнаете. През творчество, през факти, през прилагане на знания, умения, опит. И не по един начин. Тоест, наблюдавайте начина, по който е в най-лек за вас. Не този начин, който сте си харесали. И така, мога да говоря дълго време, но мисля да поспирам, да. 55 минути, има още коментари. Да. Един коментар на Бела Бели. А когато човек е болен от този вирус, как да се справи да не пада духом и да мисли позитивно? Ще го кажа така. Как реагираш, когато около теб има приятел, на който му е трудно? По някакъв начин прави нещо към теб. Единият ти вариант е да отговориш по същия начин. Другият ти вариант е просто да спреш и да се помолиш нагоре за сили, начини, път, за да може този приятел да има партньорите, с които да излезе от това. И ти също. Тоест, да се свържиш с мрежата с по-висшите си творчески начала нагоре и да можеш да влезеш в осъзнаване, което е по-широко от това, в което си в момента. И така, нали, на това казваме и прошка по-късно, когато го постигнем. Но когато можеш да го направиш тук и сега, в момента,
на действието на този човек и просто спираш. Съзнанието не вреди, състояние на невреда. Не искаш да вредиш, а напротив, решаваш, избираш за себе си и заменеш това състояние на градене, на творчество. Така че на същия принцип е и ситуацията в момента при теб. Да, този вирус ти показва нещата за теб по начин аналогичен, по който ти си го показвала на себе си. Той просто копира това. И точно тук ти е необходимо да излезеш от това осъзнаване, което в момента от теб, и да се свържеш с себе си и с осъзнаване, което е от по-висока парадигма, от по-висока, да го кажа така, като гора. Ако си в гората и гледаш едно дърво и се блъскаш кафявата кора, казва сега е много кафяво. Или зум. Ако сте дали сега, ако увеличите примерно моя образ, ще ме видите на толкова, ще е тъмно сигурно, или някой участък от това. Ако отдалечите, ще ме видите мен и ще кажете, това било човек. Тоест, намали зума, отдалечи, намали привързаността. Точно направи както в компютъра го правиш. Учете ума си, правете аналогии. Да, в момента си направил голям зум и виждаш едно нещо тъмно и идея си нямаш, че всъщност това е човек или зайче. Опитай се да отдалечиш леко това по-настрани и да видиш цялата картина и да осъзнаеш как точно ти, да, влязла си в това, но си създала и много неща, които в момента ти партнират. Била си умничка, мъдричка, добричка и си направила определените неща, с които разполагаш сега, които ти помагат. Помага ти канапето, помага ти храната, осъзнай есенцията, която влиза, осъзнай всичко това, на което си опряла за даденост с картините вкъщи или дрехите, или какво се сетиш. Осъзнавай връзката между материята и теб, увеличи тази връзка, направи я жива, гледай възглавницата и осъзнавай миговете, в които обичаш тази възглавница. Някак си има в нещо в нея, дето я гледаш и си викаш, тя ме прави по-жива. Свързвай се с неща в дома ти, които те правят по-жива. Свързвай се с хора, които те правят по-жива, за да материализираш тялото повече. Тоест да спреш, някаква част от теб отрича материята. И затова тялото ти е заплашено. Колкото повече ти признаваш материята, виждаш нейните тайни, виждаш, че тя е и това, както и човешкия ум. И всичко е творение на ума. По този начин ти ще признаеш, че всичко, което Бог е сътворил, съществува. И ако аз погледна това и го направя голямо, вау, само това е. Затова казваме, да осъзнаеш себе си от едно място, което обединява всички. От точка в себе си. Да центрираш себе си в точка, в която да виждаш от едно място всички твои точки, които се произвеждат от това място, казвам така, които се творят. Така че всъщност наслади се на всичко, което си създала, за да си помогнеш в този момент, защото ти си се погрижил за себе си предварително. Огледай се колко познати и непознати в момента ти партнират. Дори аз, дори тези хора, с които сме свързани. Добър човек си, щом го осъзнаваш. Така, мисля да минем към медитация. Всички останали въпроси ще отговоря на тях под постовете, под видеята. Да, така че ще отговоря кратко. Ако съм ви необходима, знаете къде да ме намерите или разберете. Поинтересувайте се, направете си го интересно, но как да кажа така, диамантеното общуване означава едно. Вътре е всичко и всичко се уважава. И се учете, нека се учим цялата земя. Да уважаваме, да признаваме тези части от нас, тези хора отвън, които наистина са там, когато ни трябват. Защото тялото е тук и сега. И то увеличава значимостта
Материята увеличава значимостта, защото много фръкнахме нагоре. Земята увеличава значимостта си. Всичко това може да е направено по този или по този начин. Негативен или позитивен. Всичко зависи кой начин си харесва ума ви. И отново повтарям, гледайте това видео няколко пъти, ще осъзнаете доста неща, които не ги повтарям. Повторете си ги вие, направете си го полезно за вас. Но крайността, внимавайте с крайностите. Идват неща, които изтощаваме се. Тук не става въпрос, нали, това ще отмине. Става въпрос за едно физическо изтощение, психическо изтощение на всеки един от нас. И тук няма, когато човек е изтощен, той не разполага със себе си така, както като си е починал. Така че не го игнорирайте това, напротив. Уважавайте тялото. Вижте колко много то се е опитвало да ви подскаже различни неща. Уважавайте го, защото той си играе игрите, но не наранява, не вреди. Дори да манипулирате, вие самите търсите начин да искате да не причинявате това на себе си, на другия. Вървите в този път, това е важното. Направете следващата крачка и тя нека е да не се критикувате. Критичността към вас самите ще ви даде крайност. Въпрос на минути, на часове, на дни. Това ще се увеличава. Не отглеждайте чувство за вина, не отглеждайте критичност, но с трезво съзнание. Тоест, не да бягате от реалността или да прегръщате някакви хвърчащи състояния, крайни, позитивизъм. Ако осъзнавате само това и се навивате само това, пак е крайно състояние. Негативизъм, пак е крайно състояние. Осъзнавате реалността, както едно дете, той има и това, и това. Точно това наблюдавам пред децата, как като плачат бебетата напоследък, имам честа. И когато е чист, плача, звучи като аум, точно. Те започват гласна и накрая завършват съгласна. Тоест, то е, когато наистина имат причина. Когато манипулират, плаче повече едното. Много е интересно. Наблюдавайте, осъзнавайте. Вселената ще ви дава отговори. Тази медитация е точно за това, да усилим връзката с творението за всеки един от нас и Вселената да ни говори, да ни напомня, да прави неща. Но ако вие искате сами да постигнете всичко, ума ви е решил само аз, единствен, играете егоцентрик, единак, отрязвате се от мрежата. Няма как Вселената да се свърже с вас и да ви каже разни неща или да ви прати някой. Затова, основното, което е егоизма, егоцентризма. Ако имате нужда да се изявите, правете го. Правете го в доза, която не ви прави краен. Ако ви е дадено и таланта ви е такъв, ще го правите много. Всичко зависи от характера ви, от неща. Ако не, ще го правите по-малко, но кое е важно? Осъзнавайте за себе си. Вие най-добре трябва да познавате себе си и да знаете кога, отколко, защото времето се променя, времето, за което можем да направим това, се променя. И точно това осъзнаваме сега, че има хора, които ще си тръгнат и си тръгват, защото са пропуснали времето, в което е можело да го направят. Отлагали са го. Не отлагайте нищо. Сега е момент. Сега е момента за свръзка с себе си и с Вселената. И тя ще ви води Тоест, правете мрежа. Мрежа на сърцето, на ума, на егото и позволете всичко да съществува, защото всичко ви е необходимо. Ако сте накъсали мрежата на физическото тяло, увеличете физическото. Може би сте привързани към другото. Така че намерете, потърсете партньорство с хора, които едновременно осъзнават и физическото, и духовното, и менталното. Може би групите, в които общувате, приятелствата, допълнително натоварват
само в едното. Затова партнирайте, комбинирайте, осъзнавайте, изследвайте. Интересно е. И направете си го така, че заменете жертвената енергия с любознателната енергия, с изследователската и с една мъдрост, която е дълбока мъдрост, която те кара накрая да се усмихнеш. Усмихваш ли се, значи нямаш съпротивление. До момента, в който не се усмихваш, взимаш се на сериозно в ума си. Ако значимостта е голяма, в ума си. Направи нещо по въпроса, за да излезеш от там. Защото той те владее и ще изкриви реалността така, ще прогони всички хора, които могат да му вземат властта. Така че, колкото си по-умен, толкова по-сериозно ще държиш тази власт. Дори ще привлечеш същества, които да увеличат властта. Така и Вселената ти помага, за да може да те събуди. Добре, мисля да преминем към медитация. Така, няма значение дали сте медитирали или не. Релаксираме, осъзнавайте свръзката. Целта ви е да се свържете с едновременно благословия, медитация, молитва, с цялото творение и с всичко, което ви е необходимо, за да се възстанови хармонията и баланса на стихиите във вас. Самолечението да се активира, да дойдат партньорства от всички страни, отгоре, от земята, видими, невидими, които да подпомогнат вашия процес. И най-вече Архангел Михаил е с нас всеки миг в живота ни. И точно това е свръзката. Свързвайте се през сърцето с някой, който знаете, че не губи връзката. Затова и да се свържем.
Нека да излезем за момент. Да осъзнаем реалността тук и сега. Добре, хайде още малко. Отново свързваме. Молитва и медитация едновременно. В едно сме в творението. Силата на мрежата и знанията, мъдростта и радостта. Блажени да сме всички ние. Благодаря ви. Медитацията ще работи през нощта и 1-2 дни. Няма време. Това, което е необходимо да осъзнаете, тази свръзка и всичкото, в което навлизате, ще ви даде възможност за повече яснота в действията ви. Това е идеята и на Архангел Михаил и автоагресията към нас. Ще знаем какво да направим, колко доза, колко време и това ще е по-ясно за нас и по-спокойно. По това ще разпознаете, че работи това нашата среща работи. Препоръчвам ви да гледате няколко пъти това видео, медитацията направете няколко пъти, за да осъзнавате на различни нива това, което всъщност го има, но не сте видели предния път, точно защото съществува и да надграждате за себе си. И ви пожелавам да се свързвате, общувате с себе си като съзнателно присъстващи. Съзнателно присъстващи в живота си, както и съзнателно присъстващи ваши фенове, които са в вашата работа, вашия бизнес, ваши приятели. Съзнателно присъстващи. Пуснете илюзията на ума като бройка, като стадно чувство, като това да си платите с труд или по някакъв начин изкривен, знаейки истината, че не можете да дадете този ресурс. Спрете с ресурса емоционално разтягане на балон за неща, които не са ви нужни, нямате този ресурс в момента. Спрете по същия начин и за неща, в които отглеждате при себе си, а не можете да си дадете това време в момента. И аналогичното време, в търпение с всяка крачка ще осъзнавате неща,
заради които това е така, но и неща, които сте постигнали, заради които сега имате инструментите. Така че нека това върви ръка за ръка, нека да е едновременно. Едновременно осъзнавайте как може да имате няколко приятели, но са присъстващи, съзнателни, отварят ви очите и могат да го направят с усмивка. Независимо колко осъзнавате в лекота или в трудност работата си в момента. Ценете истинския човек, този, който се свързва с вас. Защото може да имате няколко клиента, но те да се свързват на всички нива с вас и да ви дадат усещане за здраве, усещане за мир във вас. Повече отколкото многото внимание или многото друго. Нека всичко е достатъчно за вас, защото малкото или многото обърква. И точно това е. Стремете се всичко да е достатъчно. Останалото го споделете. Предайте нататък. Много благодаря за тази среща. Моля, споделяйте това видео. Споделяйте информацията, да достигне до повече хора, за да могат да им е по-леко. Така че споделяйте и себе си. Днес се споделихте с мен. Усещах ви всички. Живи сте. За мен е чест. Аз наистина съм един щастлив човек. Благодаря ви. Преподобно отива, нали? Осъзнайте това. Осъзнайте силата на свръзката и истинския контакт. Съзнателното съществуване сега. Ние бяхме заедно и сме в този момент на тази планета и няма от какво да ви е страх. Свързани сте. Помислете си за някой, който усещате през сърцето и неговата любов ще ви даде сила. Ще ви свърже с творението нагоре по начин, който и не предполагате. Просто го потърсете в ума си, точно защото ума ви е любознателен, интересен, шугав. Ползвайте го. Обърнете всички негативи в позитиви. Учете се да правите трансформацията. На добър час, мъдреци и изследователи. Аз съм наоколо. Много ви благодаря. Беше забавно. Благодаря ви, че се споделихте. И така. Живота е да се живее. И независимо, че го настъпвате и го гоните, той ви обича. И ще ви тормози, за да го живеете. Чао от мен!